Здравейте хора, сега ще плуваме и ще ви обясня. Сега Божена отива да чисти басейна и тя ще плува, аз ще снимаш тук. Ще я пранкнем и сега. Ще я пранкнем. Добре хора. И сега ще покажа малки кадри. Тя ще го изчисти. Който иска чистачка, 10 лева ере. Истински басейн, ама чак на септември, юли или октомври. Пълната и големите слънчевите, но сега няма да отиваме. Ами ще плуваме тук. Даже аз. Сега ще видите. Чао. Чум. Да поседя малко, докато я чакам. Казвам. Докато видим, пишете за кой сте. За Лили или за Линчо. И ако искате да ви кажа какво стана между Криската и Анди Студио, ще ви обясня, докато те си тя чиста автобуса. Автобуса ли каза? Басейна. Ами Криската и Анди Студио се скараха заради едно нещо. Ако не знам, извинете ми, да се съжалям. Според мен, пишете ако имате JabGPT, пишете. Защо се скараха Криската и Анди Студио? И има цялата пълна информация за това. И това е. А сега ще ви обясня. Ще ви покажа какво направи Божана. Тук е сложила басейна и тук е сложила една туба да пренесем водата. А там е сложила просто за да си починат. И това е. Тук е килимчето. Те отиват за трева. И това е. Чакайте. Ама инак е много голям басейна. Но през февруари месец ще отиваме... юли месец ще отиваме на истински басейн. Камерата. И сега ще се видим пак. Аз не работя и аз ще работя малко. Къде е метлата? Къде е метлата? Хора, имаме топка да си играем, когато плуваме. Добре, и тук ще оставя и ще помете малко. Добре, изчистихме малко и сега ще ви покажа как плуваме сега. И да слагаме на басейна и сега ще се видим. Влизам се да ви кажа. Отидох да пълна вода и веднага това жаба изхочи от водата пред мен, а просто се оплаших и не мога да схвърля вода. Айде хора! Ще напълним басейна. Това вече е напълнен. И ще има втора част. Абонирайте се за канала, харесайте видеото.